Здравейте, приятели! Вие се намирате в канала на IVG1 и ние ще играем Roblox с Brookhaven. Ще ви покажа как да призовем дух и този дух всъщност ще бъде създателят на Brookhaven. Някои хора може да знаят как, други хора не, но аз правя видеото за тези, които не знаят как. Първа стъпка, за да призовем духа, трябва да отидем в изоставената лаборатория и да натиснем ето това. Трябва да има такъв огън до ние в самото листче. И след това отиваме в едната книжарница. Ето тук, качваме се горе и взимаме тази книга. След което се качваме тук и пускаме музея. Очевидно и други хора са искали да пуснат музея. След като вземем тази книга, само да ви приготвя да си усилите звука, за да може да чуете какъв звук има. Докато държите книгата, натиснете ето това нещо тук. Натискате го и трябва по този начин да изпуска червена пара. И ето тук виждате се появява дух. И издава такива ръмжения. Това всъщност ето ги звуците. Този дух всъщност е, нали, както казах, създателят на Brookhaven и може, ако не видите добре как изглежда, ето на тази картина и носи същите дрехи, които също носи като се призовава тук на тази земя. Като говорим за създателят на Brookhaven, той живял в този дворец заедно с жена си и детето си. Тук той държи много скъпоценни неща, които ги крие на супер странни места, които наистина много трудно се откриват. За да намерим сейфа се намира в ето тази библиотека, като натиснете тази свещ и се отваря самата библиотека. И ето тук можем да си вземем парички. И ето така се връщате. Да. Като цяло хора, това е днескашното видео. Моля, абонирайте се за канала ми, дайте лайк, натиснете камбанката и аз ако открия още много интересни скришни места и интересни видеа, ще качвам, а вие се абонирайте. Чао!